Да, всеки един позитивен елемент на тренинци. Триев наказателното поле, удар с глава и Витоша Бистрица побежда. В третата минута на двубоя ранен гол за столичани в вратата на Берое. Първото пусното попадение за Душа Перниш през 2020 година. Има и аванс в резултата. Чудесна работа без топка от Георги. Едната опция Мартин Камбуров, Алион фал търси топката в по-далечно разстояние. Фуртадо точно за фал, 1-1. Баро успява да изравни и в първия момент може би сблъсъка, в който Витоша Бистрица агресивно. И оттам нататък вече двама трудно можеха да покрият трима. Забравих първоначално футболиста с топка. Четин Садола, стреля Садола! Прекрасно спасяване на Перниш. Отново Макота с добро отиграване. Алио фал с глава. Това ще бъде го фудър. Е направил Димитров от първостепенна важност за неговото представяне. Сега вкарва гол, но има засада. Много бързо, макар това да не се е видял от картината в реално време. Е застъпил линията на наказателното поле.